Здравейте всички, аз съм Беги Монстър и днес ще играем на Покемон Дуел. Покемон Дуел. Събирам пари. Много пари от диаманти и трябва да няма логика. Събирам диаманти за Райчо. Добре. Така. Дракона винаги побеждавам като капитан. Винаги той побеждава. Давай напълни се с... Аз напълни се. Лека. Покемон. Тъп. Какво ме гледаш покемон? О, те са слаби, бе. Значи то си го пускам напред. О, така ли ще играем? Магнит. Бой до дупка. Победи го. 70 на 80. Да! Не, ще ме напада. Не, честно. Ама аз пак мога да си стъпа. Аха, така става, като им слаби покемони. Така става, като им слаби покемони. Слабак. Още 40 да го дигна. Още 10 да го дигна. Ще 10. Да го дигам. Моля сега да пробваме този като литър квеща. Трам. Давай, зарежай. Кенс. Напълни. О, бати покемоните. О, да. То са по-силен от мене. Дратини. Не. Този да се трансформира.
Дракон срещу дракон. Не. Дилсал. Как ме го уби? За Бога, не разбирам. То намазало. Не? То се върна там, където ще го бъда. Има начин ще го бъда. Вау, колко готино, колко какви искри зализат. Да, нашия че ще го бъда. Вау! Бит! Байт! Така я мразя. Давай! Давай! Да! Не, еволюция срещу еволюция. Няма. Broken down. Слушай, ти ми го. Нет, что? Кака му го дига? Давай. Да. Нати. Не разбра тактиката. Прецаках потината. Тирекс. Не. Да. Слибра. Не. Трофик. Давай. Да. Убери. Победих. Ну да, formation. Давай. Пока направим. Ну не есть. Не лиги. Я иду лигить.
Като гледам силен бакон, не го хвана. Вау. Вау. Пичу искам. Пичу искам. Пичу я? Мисс? Different shot. Thundershock. Вау. Там Пикачу. Пичу. Иде. Искам диаманти. Да си ги оставаха ми. Вау. Вау. Къде се бият? С 1000 легендарни покемона. Добре, съм Беги Монстър и това беше всичко от клипа.